И здравейте, приятели, епизод номер 13 на Bus Simulator 2023. Така, имам да ви съобщавам новини от последните минути. Съобщавам за Евротрък. Значи Евротрък до тук има 3 епизода качени. Първия има 7 гледания, втория има 6 и третия има 6 гледания. Четвъртия епизод на Евротрък ще излезне, когато третия епизод стане с... Третия епизод, когато стане 30 гледания, тогава ще качат четвъртия епизод. И ако третия епизод не стигне 30 гледания, епизоди на Евротрък няма да чакате повече. Минимум 30 гледанията искам да има на Евротрък на епизода, за да кача следващото. Ако няма, Евротрък няма да има. Иначе там е по-хубаво да карам, ама... Сега какво дойде? Че да знаете, четвъртия епизод скоро няма да има. Пък може и да има четвъртия епизод, ама четвъртия епизод вече задължително след четвъртия епизод няма да има такова. Няма да има 5, докато не стана 30 гледания. Да се знаете. И щях да сменям волана, приятели, ама забравих. В 14 спирки не ми се карат. Това къде отиде там? Next stop, Jebel Ali. Ма приятели, друго си електрика. Между другото направих видео, когато купувам този електрик, когато го купувам. Те обаче нещо стана и епизода и не го намерих, като съм го снимал. Не можах да го намеря. Явно е станал като Bus Simulator Ultimate. Тук няма да спирам. То даже и не разбра, че минах на червено. Слушка в Bus 17. Оджей, като карах. Да, и за тия дет не се сещат какво казах в момента. Одеви правих видео на Bus Simulator 17. На Bus Simulator 2017 година. Next stop, Karama. Turn right. Сега като направим този курс, ще се сменя волана и някъде ще караме някакъв курс къс маршрут и това ще е. На Bus Simulator Ultimate може да има извънредно видео.
преди 1 юни. Защото за тия, които знаят, съм Ultimate, съм Bus Simulator Ultimate, съм го спрял до 1 юни. Съм спрял поредицата. И така. Hello. Next stop. Burjuman. Айде, не я блокирва, бе. Айде и тука лагна. Тука се бъгна и сега епизода сигурно замина. Епизода за сега върви, ама играта се бъгна. Айде бе. Ами епизода беше до тук. Харесайте видеото, абонирайте се за канала. До другия път. Той е час 1. Час 2 ще като се оправи играта. След 2-3 минути ще я направя.